12 градуса достигна максималната температура днес в Шумен. Утре ще бъде предимно облачно, ще духа слаб вятър от югозапад. Валежи не се очакват. Температурите ще достигнат 13 градуса. В четвъртък времето ще е без съществена промяна. Ще духа слаб вятър от югоизток. Температурата ще се покачи с няколко градуса, като максималната ще е 16.